Копривена супа с месо. Необходими продукти: 600 грама пилешко месо, една купа изчистена коприва, 180 грама ориз, 2 стръка пресен лук, 1 домат, 100 мл олио, една супена лъжица масло, половин чайна лъжица черен пипер, една супена лъжица червен пипер, една супена лъжица зеленчукова универсална подправка, литър и половина вода, сол на вкус. За застройката е необходимо едно яйце и една чайна чаша кисело мляко. Начин на приготвяне: нарежете пилешкото месо на късчета и го сварете в подсолена вода за около 60 минути. Ако желаете, можете да използвате и друг вид месо, само че го варете малко повече. Загрейте олиото и в него задушете нарязания на дребно пресен лук. Добавете измития и отцеден ориз и задушавайте 2-3 минути. След което добавете нарязаният на дребно домат и изчистената и нарязана на дребно коприва. Разбъркайте добре. Прибавете подправките: черен пипер, червен пипер и зеленчуковата подправка. Гответе още 2-3 минути. Отцедете от водата свареното пилешко месо и го прибавете и него. Налейте около литър и половина топла вода и варете копривената супа около 30 минути. Свалете от огъня супата с месо и пригответе застройката. Разбийте в малка купичка яйцето и добавете киселото мляко. Разбийте отново и налейте малко от топлия бульон. Разбъркайте застройката и я сипете в пилешката супа. Добавете сол на вкус и лъжица масло. Разбъркайте добре и сервирайте готовата супа от коприва и месо. Да ви е вкусно!